археологическа находка от римско време в Силистра. Повече за тази находка в репортажа на кореспондента ни в Крайдунавския град Любомир Добрев. Зидове на римски сгради откриха археолозите по време на ремонта на ВИК мрежата в Силистра. Това са едни много стабилни постройки с зидове запазени на височина доколко на места до 2 метра. Повечето структури са от 4 век. Това е времето, когато Доросторум получава така най-цветущия си период, поне като размери. Откриват и голям каменен блок, надгробен надпис от античния Доросторум. Разкрихме голям варовиков каменен блок, около 1,80 на 80 на 30 см. Още при разкриването му, в страницата му, забелязахме едно табло или табла инскрипта с няколко букви. Хаве на латински нещо, значи точно нещо като скърбим, като скръб. Върху плочата скулптури на лъвове в двата края, гроздове по-надолу, а в средата образа на починалия знатен римлянин. Очевидно военен, поради наличието на характерно за това съсловие облекло. А според археолозите, плочата е от края на 2 и началото на 3 век. Има още нещо по-интересно. В Силистра, в античния Доросторум, определено има местно ателие, което изработва такива надписи. Че в Силистра е имало висока каменоделска култура по това време личи от друга подобна плоча, намерена през 60-те. Също с подобни лъвове и украси. При разкопките сега археолозите попадат и на елемент от дорийска колона и каменен хаван за домакински нужди. Най-интересната по-късна структура беше един път, вероятно от османската епоха. Пътя беше проследен по цялата улица Дръстър, което показва, че е имало някаква приемственост. Където сега има път, там е имало път и в миналото. Плочата ще обогати артефактите от римско време в музея, а ще бъде изложена пред сградата, за да може да бъде разгледана от силистренци и гостите на древния град.